Здравейте, приятели! Ето ни отново на територията на най-щурото предаване в ефира на телевизия Планета, моята луда сватба с Планета Хера и мен, водещата Бояна. Скъпи приятели, споделям с вас една изключително интересна рецепта за щастлив брак и безоблачно семейно щастие, която ни изпраща Милена Георгиева от Стара Загора. Може да си запишете. Една щипка добра дума, 5 лъжици любов, 6 броя целувки, една шепа усмивки, една шопска салата, 50 грама алкохол по избор и вълшебните думи. Права си, скъпа, обичам те! Пишете ми, скъпи приятели, за всичко, което ви вълнува в подготовката и организацията за вашето сватбено тържество. Очакваме и вашите щури, снимки и клипове от сватбените ви тържества и проведените абитуренски балове. Виждате как става? Да бъде още по-красива нашата булка. Може ли да се вижда? Малко. Аз знам това кръсно предизвикам. От женца нищо напира. Искам много, няма как. Много те изпада, обаче малко. Както се казва, толкова много те искаш по-редално. Нали? И колкото повече, толкова по-добре. Така. Ето, заповядай. Хайде, сега да видим, искаш ли да те заболим? Искаш ли да станеш булка? Не. А как? Не. Знаеш колко е слаб? Хайде се! Не искам, не. Хайде, моля те, виж, е красиво. Хайде, ми е да става. Хайде, вече се булка, да правим красиво. Така. Сега вече. И трябва тук да обещаваш на булката някои неща. Ако искаш на колене, ако искаш прав, гледай да те чуеш, защото... Добре. Изразително, с хъс, желание... Силна съм. Да. Силно. Така аз не съм го около. Влез вътре го кажи. Вътре не може. Вътре след малко. Дай първо една. Влизай. Чакай, опа! Къде отиваш? Не може още. Рано ти. Айде сега, обещай. Силно. Музиката! Може ли малко? Само музиката малко да заглохне. Музиката да намалят. Малко да намали. Не, изусно ще го учиш, давай. Мило, диде! Мило, диде! Обещавам цял живот да те обичам. Чуваш ли, бе? И към тебе през глава да тичам. Ще видим. Закуска всяка сутрин да ти правя. Добре. Домакинската си работа да не забравя. Кое бе?
По-силно, по-силно пак. Закуска всяка сутрин да ти правя, домакинската си работа да не забравя. Чуго, каза чуго. Моля тази врата по-бързо отвори и сърцето си завинаги ми ти пусни. Нека всички да видим сега как ще му е сладко на Милен, когато Диляна го храни от днес нататък всеки ден. Дилянче, може да отрееш едно парченце от тортата и по този начин да обещаеш, че всеки ден ще правиш, ако не толкова красива, то поне толкова вкусна торта. Я да видим какво ще направи Диляна сега. Грижовна съпруга ще бъде младата булка, личи се още от тази вечер. Аплодисменти за Диляна. Добре се постара. Я да видим сега Милен какво ще отговори. Милене, твоята да накраниш своята съпруга, преди да го направиш, един съвет ти давам. Искам да покажеш на всички гости колко много обичаш Диляна, затова ако може най-голямото парче торта да бъде за нея. Или иначе казано, колкото по-голямо парче торта й дадеш, толкова по-малко ще говори тя. Всички тръпнем в очакване и кавалерски жест от страна на Милен. Нека сега, уважаеми гости, не можа да издържи до края. Всички заедно да им кажем сладко: горчиво! Я да видим сега какво пише. Обещавам семейния бюджет да съхранявам и с него най-редовно да злоупотребявам. Точно така се прави! Браво! Браво! Чудесно начало! Айде да видим сега на Милен какво ще се падне. Ето е графичката тук. Който си избереш, да. Ето го. Всички замлъкнаха. Да видим какво пише сега. Нещо не е съгласен. И първото не може да стане. Карай подред, няма да пропускаш. Обещавам от работа да не закъснявам и изобщо да не изневерявам. Все едно сме ги подбирали. Айде сега да видим по-нататък. Кой каквото си е прочел, си го обещал и да си го изпълнява. Обещавам да те нося на ръце и всяко лято на море в Сен-Тропе. И това си го бива. Айде, Милене. Обещавам да чистя пера и поддържам ред в дома. Ако сватбата ви е вече спомен, не забравяйте да я споделите с нас, с зрителите на телевизия Планета в ефира на нашето предаване. До скоро!